Избега, фана го страх. Понтяка сме още зад него, сега още се заяждаме. Да. Ние снимаме клип споко. Хайде. Снимаме клип. Хайде. Това е най-хубавия изхарчен бензин според мен. Трябва да минем от другата страна обаче. Трябва да съм тарикат. Бате, Понтяка прави ужаси. Зад него ли съм? Да. Зад него ли съм? Това питам! И тук GTX 2867R и до там. Давай, пуснат. Адското бате. Чакай, изравним. Ще му кажеш, аре се дръпне, брат ми. Мисля, видим колко. Колко коря? Това е много бате, това е поне 500-600 контин, го виж, че може да се върви. Оправи ли? Ей сега верно, ако го питаш, то му ни кръти от бой, бате. Дигна чама. Не му се говори с нас. Обаче, видели каква стабилност имаме в задните гуми? Не знам дали да си брате, ама бегме за задно. Не, се ебам. Ти усещаш как носи задница? Малко носиш. Малко, бате, малко. Трябва да караш зад мене, деца и като виж за какво става въпрос. Добре, айде, до тук бяха спустите. Спирай. Не. Не, спирай, няма да дам газ, това е кръговото, какво ще заедем. Дай бе, спирай.